Здравейте! Маги представя телешка супа с картофи и моркови, а аз съм Сандра и ще я приготвя за вас. Най-напред телешкият шоу се нарязва на хапки. Поставя се в дълбока тенджера с вместимост 3 литра и се залива с литър и половина гореща вода. Щом заври, се добавят 2 купчета телешки бульон Маги. Оставя се на котлона да се вари, като се захлупва с капак. През това време картофите се обелват и нарязват на купчета, както и морковите. Добавят се в супата и се разбърква. Добавят се и доматите от консерва. След като телешкото месо се свари, се добавя фидето. Ако нямате фиде у дома, можете винаги да го замените с ориз в същото количество. Супата се оставя да ври за още 15 минути на котлона. Накрая се застройва с разбитото в киселото мляко яйце. По желание се поръсва с ситно нарязан пресен магданоз. Маги ви пожелава добър апетит!